Здравейте, мили потребители на YouTube, аз съм Майнкрафтърчето и искам днес да ви покажа моето развитие в Telnetcraft. На първо, това ми е фермичката, на моя фермичка. Написано на кефи. Всичко аз съм го строил, в смисъл, нали? Така тук искаме някакъв бък със сянката. Тук пак, да. Красиво изглежда, тук пак има бък, не знам защо. Тук така абсолютно нищо не съм строил и заради това е така, правда. Ето ми е фермичката, не съм я убила просто. Така обрани работи. Ето това са ми айтемите, в смисъл в момента, защото ходих на PvP. И... Йеп. Ще покажа моето развитие. Така, тук така се минава, тук пак казвам, нищо не съм строил. Ето как съм направила така. Сега се минава през един портал е така. И ето, че тук така ми е вече стайчката на това, на самото, на самата къща. Тук имам честове, нали? Ето тук така имам, по принцип това са ми айтемите. Тук така съм и на другия, така са айтемите на другия ми приятел. Няма ги. Да. Ще има IP в описанието. Тук имам почнанки за speed. Само ги подреда по-немалко. На малка подредба така да направим. Така, тук е доста така. Тук така долу съм изпош почнанките за такова. Просто съм ги стакнала. Така. Сега. Тук така са ни почнаките, нали, пак казах за това. Тук така имам пак стакнати стрентки, двойки. Тук пак имам, отдолу. Отдолу. Почнаките, да. Тук имам почнанки за Fire Resistance. Тук са ми само такива кобички. Тук имам почнанки за XP. What the fuck? Не мога да отворя. Тук имам почнанки за Херминг, за, нали, Instant Damage двойки. И пак са стакнати, защото ако не са стакнати бати да мога, нали? Тук така те честви са празни. Сега тук така ми е често ума. Да, ако някой се пита. Може да е малко тъмно, ама ще света. Да. Искам само да видя. Ето защо. Ми е тъмно било. Да. И тук така това ми е често ума. Както казах. Тук имам годни епоки. Enchant. Тук имам дърво. Да. Тук имам такива работи, тук такова. Тук имам коблстоун. И мисля да сложа още едно такова за книги. Инчез да направя за книги. Готово. И тук така имам други различни работи. Тъй като имам много такива. Ако иска някой мога да му дам, защото разполагам с доста. И мога да си правя и още. Колкото си искам, мога да се направя. Някой не знае. Някой не знае, аз ще му кажа как да си го направи. Всичките са енчант, хубави енчанти. Ето, Protection 4. Така, това само ви показвам моето развитие, в смисъл, нали, може да правя поречка между другото. Така са ми мечовете. Да. Както казах, така са ми мечовете. Стакнатите. Имам някои стакнати. От тях и това ми е чест рома. Да, тук имам някакви кирки. Да, ето. Те кирки са хубави. Но съм ги правил явно. И това ми беше моето развитие. Исках само да
да ви покажа поне до къде съм стигнал в това с развитието ми и не ми лаги. Ако някой се пита защо, ами почистих си компютъра. Тук така са ми материалчетата. Това не знам защо направи тук. Да, тук пак материали. PvP, верак, обожавам PvP-то и заради това имам толкова много работи, свързани с PvP-то. И играя от една седмица някъде вече и съм доста развит. Не знам просто как толкова много се развих. Ето колко пари имам. Доста пари имам, защото килвам хора. И съм 9 левел. Ето тук така се ми пише. Ето 9 левел. И ще го кача толкова, най-вероятно. Ами да, това беше моето развитие. Искам да се абонирате, ще направя ревю на сервера, спокойно. Няма да ви оставя без ревю. И записвайте се за томбота. И аз бях Майнкрафтърчето. Коментирайте, оценявайте и чао!